Точно в 12 часа днес в зала Хасково се проведе тържествената сесия на Общинския съвет, на която по традиция се награждават почетните граждани. Тази година е отличен само един – акушер-гинекологът доктор Янчо Делчев. Доктор Делчев, приемете огромната благодарност на гражданите на Хасково за вашия труд, за вашата всеотдайност в хуманната и авторитетна професия. С вашето достойно поведение вие прославяте нашия град. Желая ви здраве, лични и професионални успехи и с още много вдъхновение да изпълнявате благородната си мисия, която е посветена на най-ценното – здравето и живота на хората. Честито, доктор Делчев, заповядайте. Доктор Делчев има над 30 години стаж в областта на медицината. Роден е в Хасково през 1962 година. Добрите лекари дават здраве, дават съвети и дават надежда. Добрите лекари трябва да застанат понякога между смъртта и пациента, за да си го вземат обратно. Добрите лекари трябва да бъдат добри хора, а повярвайте, в България и в Хасково има добри лекари, има добри млади хора, които учат медицина. През 1980-та медикът завършва с отличие Хасковската математическа гимназия и продължава обучението си в Висшия медицински институт в София. През 1997-ма придобива специалност акушерство и гинекология. Аз съм роден на 300 метра от тази сграда. В бившата първа поликлиника това е било родилния дом тогава. И живея на почти същото разстояние в противоположната посока. Моето сърце е било винаги тук в Хасково. И аз по лична карта съм си тук в Хасково, защото душата ми е свързана. Аз имал съм предложение да работя и по чужбина, никога не съм искал. Искал съм да бъда тук. Доктор Делчев е дългогодишен началник на гинекологичното отделение на болница Доверие в София. Има редица специализации в Европа, множество награди и участие в различни дарителски кампании. През 2010 година е удостоен с наградата Благодеятел на годината. От 1995 година до днес поддържа амбулаторна практика в Хасково.